Ритъма на мечтите ти. Трябва да разоблеча тази змия. Трябва да кажа на Амаре Прем. Но как? Но къде ми е съндъка? Няма го. Само си Марго е направила. Не, како? Принуждаваш ме да ти убия. Но с кого е тя? Трябва да я разоблича. Моба ге баба бе баша. Моба бе баба бе баша. Слава на богинята Сила. Маре бе чамтри. Касум пахум бе. Джатус паха джая я джамаре мара свайдарити. Моча ми чамтри бе бетаха. Ари мара свай. О, Шива! Маре бе чамтри. Касум пахум бе. Ти, как се осмеляваш да влизаш в моята стая? Ти, откраднала си съндъка ми. Добре, но трябва да си го